При мен е Кристина Петкова. Добър вечер, добре дошли, госпожо Петкова, депутат в 51-я парламент на Република България. Продължаваме промяната, Демократична България, зампредседател и какво да кажа още, юрист по образование, но да започнем с това, което е най-важно. Добър вечер и добре заварили. Благодаря. След това, което стана, на къде тръгваме? Първо да ми позволите да поздравя всички свободни българи, разбира се, да, които излизаха неуморно на трите големи протеста и шествия и които за първи път от десетилетия показаха, че гласа на всеки един от нас и гражданското общество имат сила. Поздравления, защото победата е обща. Не е на нито една партия, на нито един депутат, на нито един политик. Победата е на хората. Сега обаче най-важното е, че хората след този протест ще поискат радикални промени в обществото. Готови ли сме да ги... То е време за радикални промени, за структурни промени. Време. Знаете ли, винаги ми е правило впечатление в последните наистина десетилетия, че някак си всеки един от нас, колкото и добри намерения да има, той се нагажда към системата. Никой никога не се осмели в пълнота да промени системата. А за съжаление в България последните структурни промени са правени от правителството на господин Иван Костов. Да. Доста време мина от тогава, прекалено много време мина. И сега е назрял момента, в който ние да водим този фундаментален разговор за начина, по който работи системата изобщо. А тя трябва да бъде обърната в полза на хората. Колкото и клиширано да звучи това. Така е, но има ли почва, база за воденето на нормален политически диалог на базата на всичко това, което се случи? Знаете ли, аз слушах предишния ви събеседник, когото уважавам, въпреки че представлява проруска политическа сила. Но да, има почва за нормален политически диалог. Ако бяхте му го казали, той щеше да каже, това не е вярно. Навярно, да. Ние трябва да бъдем пробългарски всички. Ние сме пробългарски. Да. Само, че пробългарския интерес минава през това България да бъде демократична, свободна и европейска държава. Това е пробългарския чист истински интерес. Другото е обслужване на кремълските интереси. И това е истината, която трябва да започнем да си казваме. По отношение на политическия диалог има почва и трябва да бъде воден нормален политически диалог. Само че, позволете ми няколко примера да дам. Слушам, да. Ако аз отида да разговарям нормално, дали с колегата Дренчев, дали с някои от другите представители, на която и да било група, айде в случая на Възраждане. След това техният председател или пък Цончо Ганев излязат от трибуна и ще извъртят и преекспонират цялата ситуация. ППДБ дойдоха да ни се молят в стаята. Тези действия опоручават нормалния диалог. Ама разговора не е молба. Преиначаване. Преиначаване. Те търсят изява за TikTok видеята и за трупане на онлайн съдържание. Малко... Принизили сме разговорите до това ниво. Това принизява и народните представители. Те да се занимават с TikTok. Народните представители трябва да се занимават с всичко, за да достигнат до хората. По всякакви начини. Било то радио, телевизия и други стандартни мас-медийни средства, било и през социалните мрежи. Защото новото поколение, хайде аз не съм представител на младите, как да не сте? Но така е. Има джензи. Те са в социалните мрежи. И е наша работа да намерим пътя към тях. Вие трябва да намерите начин тези хора да бъдат и част от вашите част от тях, от парламентарните ви групи. Ние имаме много млади хора. То вече има, нас. да. Не, и отпреди. Аз трябва да ви кажа, че преди да стана заместник-председател на Демократи за силна България, постъпих в партията преди малко повече от 10 години вече и бях една от много млади. А защо избрахте точно Демократи за силна България?
Ами, темата е много дълга. Не, накратко. Ще се опитам, защото Иван Костов е най-добрият български политик и държавник. Да. Това е краткият Това отговор, е краткият но отговор. протестът победи. Протестът победи. А след това? Продължаваме работа. Тепърва ни чака много работа. Нас в Народното събрание ни чака непосредствено битка за изборния кодекс. Ще има ли обаче можем... време, ще намерите ли сили, вие народните представители, защото парламентът ще работи през цялото това време, да внесете промени в изборното законодателство, които да направят изборния процес по-прозрачен? Те са внесени. Моля? Те са внесени. Така ли? Внесохме промени в изборния кодекс, ако не ме лъже паметта, януари месец тази година. Дори минаха на първо четене. Просто трябва да задвижим процеса. Непосредствената ни задача като народни представители е да направим всичко по силите си, без значение дали имаме или нямаме сили, да гарантираме честни и прозрачни избори. Да, но има и още нещо. Оставката на правителството вече е факт. Дали ще се роди обаче нова силна формация, която да влезе в изборния процес за този кратък период от време? Не мисля, че ще се роди нова силна формация за този... Много е малко времето. Да. Човека, за когото подозирам, че говорите, за когото всички си мислим, но не назоваваме, няма тази смелост. Ако позволите личното ми мнение. Че той няма и достатъчно време няма смелост. Да се появи пред хората, затова трябват старите хора казват и някои други неща. Да. Нека да кажем и нещо за това сега. Това е един голям успех на ППДБ. Но това дава ли ви основание да си мислите, че сте победителите? Победители са хората. Да. Всички тези хора, които излязоха на площада. Всеки един от тях е победител. Не сме ние. Ние бяхме с тях, продължаваме да бъдем и да се борим за тези искания. Но големия победител са хората. Това са свободни българи, не е организиран протест, не като този резил, който гледахме на ДПС ново начало с контрапротестите. Те ги организират и ги извозват с автобуси. Ние не работим по този начин. Това на площада бяха свободни това бяха хора, европейци. които си дойдоха, защото имат нужда от промяна, както аз казвам, и то радикална промяна. Не само от промяна. На хората им втръсна от тази арогантност. Да. Автентично нямат грам търпимост и слава Богу към подобно арогантно и нагло поведение в стил мутра от 90-те. И Бойко Борисов, и Делян Пеевски имат това поведение. Защо според вас обаче толкова бързо бе подадена оставката? Как бързо? Мисля, че доста се забавиха. Не очаквахме да стане точно за един ден. Да. Ами те много по-рано трябваше да се смирят и да наведат глави малко, защото те го знаят. Поне ГЕРБ, това, което аз виждам и наблюдавам отстрани, е, че те в един момент започнаха да виждат как изглеждат нещата пред хората. За съжаление, масово наблюдавам един синдром у колегите. Понякога се главозамайваш. И това пречи на трезвата ти преценка и на възможността да видиш реалната картина отстрани. Ако те бяха видяли какво всъщност се случва, щяха да преценят, че трябва да си отидат много, много по-рано. Защото хората излязоха включително заради бюджета. Включително заради бюджета. Не защото са и сме алчни, а защото искаме справедливи неща. Искаме реформаторски бюджет. Така. С мерки. Те не дават такова нещо. Ето един от първите резултати от протеста на младите хора в София. Не само на младите хора. Иван Петков, го знаете, ваш колега от БСП. Той е един така от, струва ми се, опозиционерите в партийната им група. Цитирам какво е казал преди малко по Националното радио. Ръководството на БСП да подаде оставка и да се отиде на нов конгрес. Да, очаквано. Очаквано. БСП си продадоха душата на дявола в този кабинет и сега ще плащат цена. Какво да ви кажа? Всеки един от тях трябва да носи отговорност за действията си.
така както колективно носят отговорност за некадърния бюджет, за лошото управление, включително и за арогантното поведение. Сега, мислите ли, че наистина ще направим така, че общественият фокус и на хората, и на медиите да бъде насочен към предстоящите избори? Да не политиканстваме толкова много, просто да говорим за това какви хора трябва да бъдат предложени за листи, за кандидати за парламента. Да, смятам. Защото парламента решава нашата съдба. Нека да се го кажем. Така е, до голяма степен зависи от парламента, но не само. Така е, но все пак там се приемат законите и ние трябва да живеем в държава, която е законова. Да. Но ние може да приемем най-добрия закон с най-прецизираните разпоредби и той пак да не върши работа, ако не се прилага. А той не се прилага от Народното събрание. Значи, той се кове в Народното събрание. Да, но контрола вече трябва да бъде съвсем различен. Именно. Затова е важна и втората стъпка. Аз мога да ви дам страничен пример с Закона за защита от домашното насилие. Слушам, моя дългогодишна битка. По отношение на това, че не е достатъчно закона да бъде добър, за да произведе ефект. Аз мисля, че той е достатъчно добър. Той е добър. Борихме се за тези промени в 49-то Народно събрание и въпреки всичко той продължава да не работи. Аз питах вице-премиера Зафиров, докато беше ресорен, сигурно 7-8 пъти. Отговор няма. Защо не работи, защо не създадоха системата и така нататък. Просто искам да кажа, че не е достатъчно ние да изковем добър закон, ако той не се прилага правилно и адекватно. Така е, но ето днес излезе и така решението на вашите колеги от Възраждане да внесат решение за отлагане на влизането ни в еврозоната от 1 януари. Моите колеги от Възраждане трябва да спрат да каканижат в хора на президента Радев. Но те от Европейската комисия отговориха много кратко и ясно. Решенията за влизане са приети и остават в сила. Абсолютно не виждам дори смисъл да коментираме. Но това дава повод за разговори, за губене на време. Именно, да, защото Възраждане са проруска партия, която играе в синхрон с Радев и заедно обслужват проруските интереси. В ситуацията, в която се намира държавата ни в момента, буквално дни преди влизането ни в еврозоната, подобни действия са саботаж. Нищо повече от това. Това не е конструктивно действие или предложение. Това е опит за разсейване на обществения фокус. Но тези 200 000 души на площада са ясен индикатор кое е важно за хората. Така е, в момента. Сте, да. А гражданското общество го каза с много прости думи. Европейска България. Сега обаче едва ли ще има време да бъде приет бюджета на държавата. Какво ще стане с доходите на хората? Удължителен бюджет ще приемем. Да, една 12-та от тази годишния през следващите няколко месеца. Доходите на хората ще останат непроменени, такива каквито са били до сега с бюджета настоящия. настоящия. Общините се притесняват, че няма да могат да изпълнят поети ангажименти, поръчки и така нататък. Ако ми позволите малко по-политически отговор, властта, която вчера подаде оставка, можеше да направи, ако не добър, то поне приличен бюджет. Но тя не чу всичките ни критики, които бяха конструктивни. Да. Не чу бизнеса, не чу младите лекари, не чу никого. Чу само единствено Делян Пеевски. Той днес мисля, че не беше в парламента. Делян Пеевски. Мисля, че беше. Не видях. Може и да не. Той е малко като холограма. Понякога се обърквам кога е там, кога го няма. Дано всичко да тръгне в друга посока. Аз вярвам, че ще тръгне в друга посока, защото се усеща, че обществото ни най-накрая е готово. Да бъдем напълно интегрирани в сърцето на Европа. Днес имаме и много неприятна ситуация. Арестуване шефа на Петьо Репелов в София, заедно с още няколко негови колеги за участие в организирана наркогрупа. Това видях. Аз не мога да си го представя. Човека, който трябва да се бори. Да, защото кадровата политика в МВР, не говоря конкретно, тъй като не съм виждала
никакви данни, вътрешна информация и така нататък, но при всички положения то няма. и кадровата политика, съобщения, и кадровата политика, изобщо начинът, по който се управлява Министерство на вътрешните работи, е абсурден. Ние няколко месеца генерал Атанасов задава въпроса къде е главният секретар на Министерството, който е част от оперативното ръководство, отговори не получаваме. Надявам се, като спечелим изборите, предстоящите, да можем да осъществим най-накрая реформа, включително и в вътрешното министерство. Днес Бойко Борисов е казал, че ППДБ могат да се отзват в така, как да се изразя, враждебно обкръжение, което може да ви задуши. Какво е имал предвид, не мога да ви кажа, но той винаги има така... Вие гледахте ли му вчера свободните съчинения? Да. Ние разбрахте даже ги излъчихме на живо, да. Разбрахте ли какво имаше предвид през, може би, 95% от времето, защото аз не? Не, аз искам да ви кажа... Човека е слугорея, при цялото ми уважение. Аз лично не разбирам включително и този цитат. Не знам защо той днес го е казал, но все пак това показва, че ние имаме една, да не употребявам много силни думи, но прогнила политическа система, която трябва да се реформира. Несъмнено трябва да се реформира, трябва да се сменят, да се смени начина на мисленето на политиците, да си отиде този арогантен нагъл, просташки маниер, колегите да не се самозабравят, защото няма по-лошо нещо от човек, който се самозабравя и опиянява от това да слуша собствения си глас. Тогава да спира да чува и да вижда околните и хората. И всъщност това е синдрома, който е ударил включително и Борисов. Не знам за каква отровно задушаване говори. Дали ще се насочи той към опозицията, обаче, Бойко Борисов? Той вчера нали каза, че ще ли да бъдат опозиция? Да, към останалата опозиция. Какво имате предвид? Имам предвид да се насочи към тях, останалите партии, които досега бяха опозиция в този парламент. Ами като нищо, той назад в годините е правил всякакви коалиции, продавал се и се е спазарявал с партии като Атака, ВМРО, защо да не го направи отново? Ако пък президента Радев събере смелост и излезе на политическия терен, не бих се очудила Борисов и с него да си направи. А тази оставка да не би да не е само едно временно отстъпление на Бойко Борисов? Не мисля, че има силите вече, господин Борисов. Обаче от сега трябва да се работи за законодателството, изборното и по други важни въпроси, да не обсъждаме отделните личности, какво са казали, как са го казали. Точно така. Аз искам да отидем на избори с един много справедлив изборен кодекс. Партии спореха днес, вчера имаше среща на Зеленото движение с други политически формации, сформират някаква нова група, няколко малки партии. Те предлагат да се намали възрастта за гласуване. Не знам дали това ще бъде добре. Не съм се запознала с предложението. Има ги вече, излизат и в парламента има страшно много работа, да не се занимаваме с политиканстване. То всичко е политика, но както казах и преди малко, непосредствената ни задача е именно тази. Да оправим изборния кодекс. Това очакват хората от нас и се надявам наистина на разум и отговорност от страна на досегашните управляващи, защото това е техният дълг към всички хора на площада и не само. Нека да оправим изборния кодекс, да отидем на избори, честни, прозрачни и след това да видим резултатите. Дали сега присъстващите в българския парламент партии ще могат да направят правителство след предсрочните избори, според вас? Има ли някаква база за това? Аз не зная кои ще са партиите, които ще бъдат парламентарно представени след изборите. Съдейки по последното социологическо проучване, което гледах, ИТН и БСП няма да влязат. Величие, мисля, също оставаха под черта. Меч сякаш също. Не зная как ще бъде преформатиран 52-я парламент.
И както казахме за сглобката, днес пак го цитирам, Бойко Борисов е казал категорично, че няма да има сглобка в следващия парламент. Това е. Той си я намисли тази думичка. Аз не знам кой го е питал. Ние ясно заявихме, че няма да има сглобка, доста преди той да дава тези изявления. Подготвяте ли се за предстоящите избори? Подготвяме се... Да, малко се разсеях даже от... Ето това е визуализация на арогантността на българската политика и самозабравянето. Ето, това е всичко, за което си говорим от началото на разговора. Ръцете в джобовете, зад гърба му най-важните хора на партията. Да, изобщо маниера е на, съжалявам, много селска мутра от 94-та горе-долу. Не е мръднало в това ниво. Ние се готвим не само за изборите, се готвим да ги спечелим. Но преди това, паралелно, се готвим да променим изборния кодекс. Натъртвам на това, защото за нас е огромен приоритет. Обаче, все пак, като юрист, да ви кажа, че познавате го спецсъдията Антон Орумов, нали? Чували сте? Той е новия прокурор, който ще разследва Сарафов. Да, разбрах. Даниела Талева вече няма. Какво ще стане с... Нека да го нарека това чудо-сага. То продължи много дълго. То е наистина сага, цялото нещо, изобщо съдебната система, тази реформа, за която всички говорим, колко станаха вече 7-8 години и нищо не се случва. Все пак вярвам, че при едно преконфигуриране в парламента с един кабинет, който е реформаторски, можем да започнем отново вече наистина и сериозно по същество разговора за реформата в съдебната система веднъж за винаги. Аз мисля, че трябва да се оформи едно реформаторско мнозинство в следващия парламент, за да се решат голяма част от проблемите на хората. Да. Много ви благодаря за гостуването. Имах и други въпроси, но времето винаги не стига. Желая ви успех. Ще ви поканим отново най-скоро време, тъй като процесите се развиват доста динамично. Така е. Имаме, както казват китайците, не е много хубаво да се живее в динамични времена, но ние ще опитаме, тъй като идват празниците. Благодаря ви. Благодаря и аз.